Господине, как се казвате ви? Тодор Стоянов Петков. Откъде сте? От Илиш. Какви проблеми имахте преди да дойдете тук? Не можех да ходя. Не можехте да ходите? Да. Бяхте лежали в болница? Да. Колко време? 20 дена. 20 дена. Някакви резултати там, съществени? Имаш много малки подобрения, ама не можах. Почнах да ходя, но несигурно. Така. Добре. Аз ви прегледах. Да. Направихме една процедура. Да. Какво стана? Проходих. Проходихте? Да, има малко болки, но за една процедура предполагам, че това е много. Вие преди малко трудно ставахте. Аз не, почти не можех да стана. Коленете ви боляха? Да. Краката бяха несигурни? Да. А сега? Аз излизах, но не ходих. Вече ходите? Да. Значи може да се лекувате? Сигурно. Добре, скенера не видя ли, че тия преща не са изместени? Не знам, те снимаха шия. Само шията снимаха, имаха съмнение там, надолу не са снимали. Може би не знам как си обясна, не е проверено навсякъде както трябва ли. Добре, краката се загряха. Наистина, в сега момент чувствам как тук ми е топло. Ето, точно тук в колената. Топлина. Мисля, че усещате разликата. Огромна. Този запис го правим, защото ние ще лекуваме и други хора. И трябва да покажем, че това може да се лекува. Да. Добре. Много ви благодаря за този запис.